Привет на всички! 25 януари бележи два празника за мен, свързани по символичен начин. На тази дата се ражда Вирджиния Вулф, а 137 години по-късно се появява и моят канал в YouTube. Вирджиния Вулф има важно присъствие в живота ми на четящ човек и затова ми се стори подходяща идея именно тя да е патрон на моето малко книжно начинание. Казвам се Августина, а с книга в полунощ е мястото, където се среща любовта към литературата и желанието ми да разказвам за нея, макар по непълно, неформален и ненаучен начин. Не е изненада, че най-напред ще ви представя творба на Вирджиния Вулф. Издателство Колибри направи един истински жест към читателите на Вулф в България, реализирайки второто издание на есето и собствена стая. Ще ви разкажа малко повече за него, макар да съм наясно, че то по никакъв начин не представя в цялост темите, идеите и експериментаторския дух, които вълнуват писателката. И все пак, собствена стая е важно събитие в литературата, а също така и в мисленето на понятия като патриархален свят, феминизъм, творчество и андрогинност. Тази малка книжка е с оригинално заглавие A Room of One's Own и се появява през 1929 година, когато Вирджиния Вулф е на 47 години, има зад гърба си 6 успешни романа, множество рецензии на книги и няколко лекции, които изнася пред студентки в Кембридж. От тези лекции тя съставя едно обширно есе-беседа за жената, литературата, свободата и материалните притежания, които в един патриархален свят биха й осигурили възможност да изразява заложбите си. В есето си Вулф говори за доминирани от мъжете свят, в който жените съществуват от векове. Пълното господство на мъжа във всички сфери на живота, освен в тази на домашното огнище, заставя жената да го отразява като огледало. Пред жената оставят затворени всички врати. Тези на колежите, на библиотеките, на обществените институции. Жената няма условията да прояви дарбите си и те загиват под похлопака на отрицанието и пренебрежението. За тези неща Вирджиния Вулф пише пламенната 3 глава от собствена стая, в която крупно представя положението на жената в исторически план. От възвеличаването и в литературни произведения, писани от мъже, до низвергнатостта и в реалните измерения на живота. Сега ще ви прочета и част от въпросната 3 глава, най-малкото за да ви демонстрирам и живия език, с който Вулф си служи. Професор Тревелиан всъщност казва голата истина, като отбелязва, че жените в творчеството на Шекспир не са лишени от индивидуалност и лични качества. Без да е историк, човек може да отиде и по-далеч, твърдейки, че жените са пламтели като жив огън във всички произведения на поетите, откакто свят светува. Ако жената живееше единствено и само в творби, написани от мъже, тогава човек не може да не добие представата, че е била персона от изключителна важност. Разнолика, смела, лицемерна, благородна и безчестна, безмерно красива и безмерно противна, равна на мъжа, а някои дори мислят и повече от него. Но това е жената от литературата, а в действителност, както сам изтъква професор Тревелиан, тя е била заключвана, малтретирана, ритана и пребивана от бой. По този начин пред очите ни израства едно много странно и сложно създание. Белетристично тя е от изключително значение, а в действителност е съвършено несъществена. Обсебила е цялата поезия, а в историческите книги от нея няма и помен. Властва в живота на крале и завоеватели, но само на книга. В действителност е рабиня на всеки хлапак, чието родители са й наденали брачната хълка. В същата глава се появява и сестрата на Шекспир Джудит, която разбира се е фикционален образ, измислен от Вирджиния Вулф, за да демонстрира вероятната съдба на много талантливи жени в миналото. Накратко, какво според вас би се случило с пламенната и даровита Джудит, която може да се мери по перо интелект с известния си брат? На първо място, тя едва ли ще има възможност да твори, защото ще бъде заставяна да изпълнява ежедневните си задължения, които са предимно в услуга на мъжете в семейството. Ако все пак сътвори нещо и събере кураж да го покаже на някого, то едва ли ще бъде взета на сериозно. А най-вероятно би било да огорчи скъпия си баща,
за проявата на тези невъздържани и творчески пориви. Джудит няма да издържи дълго и ще напусне дома си в търсене на нови простори за таланта си. Само че ще се сблъска с още повече унижение. Най-накрая, заради приликата й с брати, над нея ще се смили поета Ник Грин, който обаче ще я насили и тя ще забременее. В отчаянието си Джудит ще се самоубие и ще лежи заровена, неоплакана и незапомнена на място, което днес е автобусна спирка. Заради такива истории в литературата не са останали много имена на жени-творци. Няма традиция. Всяко ново поколение талантливи жени няма на кого да се опрат, няма кого да унаследят. За да може една жена да пише, казва Улф, трябва да има независимост от мъжа. И тя най-вече да се изразява в свобода на мисълта, в приличен годишен доход и в лично пространство. Или както е написано в есето, 500 лири и собствена стая. И тук ще направя едно малко отклонение, което всъщност не е отклонение, ами е по-скоро до развиване на темата, като ви прочета една малка част от друго есе на Вирджиния Вулф «Професии за жени». Ако ще продължавам да рецензирам книги, ще се наложи да се преборя с един фантом. Фантомът беше жена и когато я опознах по-добре, я кръстих с името на героинята от известно стихотворение, а именно Ангела на къщата. Точно тя заставаше между мен и хартията, когато сядах да пиша. Досаждаше ми, губеше ми времето и така ме тормозеше, че най-накрая я убих. В онези дни, последните от царуването на кралица Виктория, всяка къща си имаше ангел. Когато започнах да пиша, тази жена ангел ми се изпречи още при първите думи. Сянката от крилете й падна върху страниците ми. Чух прошумоляването на полите й в стаята. Искам да кажа, че щом взех писалката в ръка, за да рецензирам онзи роман от известен мъж, тя се прокрадна зад мен и ми прошепна: „Скъпа моя, ти си още млада. Седнала си да рецензираш книга, написана от мъж. Прояви благосклонност, бъди мила, умилквай се, залъгвай, използвай всички женски изкуства и хитрини. Никога не се издавай, че имаш собствено мнение. И най-вече остани чиста и неопетнена.“ И се присегна да напътства перото ми. Тогава се случи единственото нещо, за което мога да си припиша заслуга, въпреки че заслугата по право принадлежи на онези мои предци, които са ми оставили известна сума пари. Май бяха 500 лири на година. Така че за препитанието си не се налагаше да разчитам единствено на женския си чар. Обърнах се към нея и я стиснах за гърлото. Направих каквото можах, убих я. Моето оправдание, ако ме бяха изправили на подсъдимата скамейка, щеше да бъде, че съм реагирала при самозащита. Ако аз не я бях убила, тя щеше да убие мен. Щеше да изтръгне сърцето на моето писане. Защото, както открих тогава, още щом започнах да пиша, не можеш да рецензираш и един роман, без да имаш собствено мнение. Без да посочиш каква според теб е истината за човешките отношения, за морала и секса. А всички тези въпроси според Ангела на къщата не бива да се задават свободно и открито от жена. Жените трябва да омайват, да се съгласяват, трябва грубо казано да лъжат, за да успеят. Днес това всичко може би звучи малко демоде. От десетки години насам жените са приети сякаш като равни в средите на създаващите изкуство и разни инциденти, породени от невъздържани мизогонистки прояви, са по-скоро рядкост. Дали това е така или не точно е повод за съвсем друг разговор, но е факт, че много от тревогите на феминизма са заглъхнали към днешна дата. И именно заради това есето „Собствена стая“ може да се стори интересно на читателите по-скоро от историческа гледна точка. Онова, което в есето продължава да тлее и днес и което ми се струва важно, е решението, което Вирджиния Вулф дава за жените и творчеството. И това тя разисква в последната 6 глава, а именно единство на ума. Нормалното и най-уютното състояние на духа ще бъде онова, когато двете половини съжителстват заедно в хармония и духовно си помагат. Ако човек е мъж, той трябва да се вслуша и в женската половина на мозъка си. Ако е жена, да общува с мъжа в себе си.
И може би точно това имал предвид Колридж, когато казва, че великият ум е андрогинен. Защото когато стане това сливане, тогава умът се оплодява и може да използва всестранния си капацитет. Какво ще рече всичко това? Ще рече, когато един мъж седне да пише, трябва да спре да пише за себе си с главни букви, да изпъква добродетелите си и да подценява тези у жената. А когато една жена седне да пише, трябва да спре да се оплаква от участта си и да се опитва да набляга над женската си природа. Това би било пагубно, защото всяко нещо написано от подобна позиция на съзнателно пристрастие е обречено на смърт. Той изгубва способността си да обогатява, да опложда. Умно, въздействено, силно, изпипано, да. Може да изглежда така, но само за ден-два. Поздрач вече ще е прецъфтяло, защото няма да е покълнало в умовете на другите. В ума на писателя мъжкото и женското трябва да си сътрудничат и само тогава творческият процес може да бъде завършен. Това беше всичко от мен за тази вечер. Ако искате да научите нещо повече за Вирджиния Вулф или за някои от другите й романи, оставете коментар под видеото. До нови срещи и приятно четене!